работа. Вчерахме добре, имаше малко напрежение, но всичко е добре, това бъдеше да. Какво ви мотивира най-много за да играете добре днес? Вещата с феновете, глобите от страна на ръководството или пък доверието към спортно-технически щаб? Смятам, че стадионите, които от Лука София е предполага да играят хубаво. Да, но след това на Герена отново загубиха. И загубиха. Има ли това футбол? Готови ли сте се в този успех да дигнете глави и да тръгне отбора път нагоре? Да се завърне по нея? Дай Боже, всички се надяваме да ви това да стане. Ето днес пак не сте конфузен, това има и ваши футболисти. Това всичко да е наред. Се надявам, нали, да почнем да печелим, да се върнем там, където ни е място. Боби, какво мислиш за това, че Ботев в пореден матч завърши с човек по-малко? Ти също си известен за това, че доста често си изкарваш картони. Това трябва да питате съдят. Не мога да избора за да, но в смисъл не мислиш, че Ботев трябва да коригира нещо в игровото си поведение, защото не може, нали, всеки път съдиите да са отговорни само за това нещо. Да, ама ако беше станало болно при тази ситуация, да завършим 2 на 2. Смяташ ли? Бобан, къде го спря? Ако мине вкара гол, какво правим? 2 на 2 свърши мача. Ще кажем, защото Боба не е натружен какво. Така е, всичко е добре, когато да върши добре. Какво да ви кажа? Да, смяташ ли, че днес съдийството повлия на мача, русите също имаха претенции? Не искам да коментирам съдията, нали, но какво толкова да е повлиял? Имаше картон, нали, за техния не видях добре ситуацията, но мисля, че ама що така отсъдил, така е преценил. Може ли да кажем, че с играта си днес застанахте зад треньора Станимир Стоилов и как приемате това, че той получи доверие от собствените Петан Василев? По-спокойно ли сте това решение? Еми, нали, пак трябва да пишете на... Добре, твоето мнение, ти си популист на пот. Еми, що на ръководството е преценил, че той е... Виждате какви мачове направихме и в Лига Европа и в началото нормално да има спад на формата нали, и да се получават такива работи. Лошото е, че станаха три поредни мача без победа и това повлия както на треньорите, така и на нас.